Здравейте, приятели! Здравейте! Ние сме Краси. и Гришата. Той е Гришата. А той е Краси. Добре. С радост може да ви представим днешните новини и това, което небето говори днес на земята и това, което е записано преди 2000 години, да чуваме, да разберем колко е актуално и колко е полезно за всички нас. Нека да се помолиме. Амин. Татко Небесен, благодарим Ти за днешния прекрасен ден, който си ни подарил, за да можем да се радваме на Твоята любов, Господи, и грижа към всеки един от нас, на прекрасното време, което си ни подарил, на възможността, че можем да достигнем до всички тези брати и сестри. И се надяваме, Господи, да се сплотяваме все повече и по-силно в любовта си един към друг и тази към Теб. Благодарим Ти. Татко наш, ето сега ние благославяме всички, които ни гледат, да имат Твоят мир, Боже, и наистина да повярват в Тебе и да остават напълно грешния път и грешния живот. Благодариме Ти за всички тези наши скъпи сънародници, братя и сестри българи и всеки човек, живеещ в тази прекрасна и чудна страна България, и за всички наши братя българи, които са в целия свят, и всеки, който говори български език, който в момента може да ни разбира и да ни слуша, ние ги благославяме в името на Исус. Амин. Ще продължиме с изучаването на Словото от Марк 1 глава. Стигнали сме до 9 стих. И така. И в онези дни дойде Исус от Назарет Галилейски и бе кръстен от Йоан в Йордан. Началото на завършените дела на Исус Христос се изобразява с кръщаването му във вода. Благодатта тук е, че кръщавайки се, Исус взема вместо всеки човек водно кръщение. Това е успокоителна за съвестта новина, за да може всеки човек в Христос да бъде спокоен, че има и че е получил водно кръщение. И така, брати и сестри, виждаме наистина грижата на нашия Отец, който се е погрижил да ни даде абсолютно всичко, което ни е необходимо, за да бъдем Негови деца. Всеки народ, дори бушменските племена в Австралия, могат да бъдат спасени. Не по някакъв начин, който си мислиме ние, а чрез личното откровение на Христос лично в тях. И ето Христос е извършил всичко за тях. Ето кръщението, което е необходимо те да вземат, вече го имат чрез Него. Единственото нещо, което е те, трябва да приемат Христос. И виждаме наистина Спасителя, идващ от Назарет, за да разберем, че Той е Назорей, отделен за Бога, и от Галилея, защото е ловец на скъпоценни човешки души за Небесното царство. Небесното царство, където няма плач, ридание или каквато и да е било скръб и зло. Там смъртта не царува и не ще царува, и всеки враг е победен. Сатана, греха и смъртта. Сега нека да прочетем 10 стих. Но първо нека да погледнем колко красиви цветя Господ е направил. След като излезе веднага от водата, Исус видя, че се разтварят небесата и че духът като гълъб слиза на него. Потвърждение на казаното до тук, виждаме, че веднага след като излезе от водата, вече можеха да се отворят небесата, защото се яви Божият агнец, носещ грехът на света. Слава на Господ! Иначе нямаше да се отворят небесните благословения. Тук виждаме небето да слиза на земята. Благодат за всеки човек от небето. Поглеждайки нагоре, Исус вижда духът на своя баща да слиза върху него под формата на гълъб, символ на примирение и мир. Небето желае мир. И да, наистина, небето желае мира. И дойде глас от небесата: Ти си моят възлюбен син, Теб е моето благоволение. Стих 11. В този стих виждаме, че Отец потвърждава, че Исус е Неговият избран син и Христос. Разкриват ни се взаимоотношенията баща-син в тази пълнота, любов, помазание и интимност, която Отец има със своя син. Исус, чувайки думите на своя баща,
които произвеждат в него сила, любов и пълнота, той вече наистина е изпълнен и обгърнат с тази сила, която има за своето нужно, за своето служение. И така по същия начин, както Отец говори на Христос, така Той говори и днес на нас. Ти си моят възлюбен син, в теб е моето благоволение. Ти си моя възлюбена дъщеря, в теб е моето благоволение. Сега да прочетеме следващите два стиха. И веднага Духът заведе Исус в пустинята. Той беше в пустинята 40 дни, изкушаван от Сатана, и беше с зверовете, а ангелите му служиха. Обличайки в сила Исус, Светият Дух вече може да напътства Исус и той вече да бъде наистина спокоен и сигурен, че Татко е с него където и да отиде. Нека не забравяме, Исус никога преди това не е бил човек, но сега и завинаги той остава Бог и човек в пълнота, в цялата им пълнота. Днес, когато пристъпим в молитва при Исус, ние знаем и с радост се обръщаме към един от нас, хората. Претърпявайки болките на недохранване в продължение на 40 дни, Исус издържа без храна и на всяко изкушение от любов към нас. Любовта му не му позволи да се предаде на мъките и изкушенията в пустинята. Да благодарим на Бог за ангелите, които и днес ни пазят от зверове и ни служат като на Исус. Това се казва небесна привилегия. Любовта на нашия небесен баща. Амин. Искаме да благодарим отново на нашия небесен баща за тази привилегия да бъдем негови синове и дъщери и наистина да се радваме на неговото благоволение към нас, неговото благословение, на неговата любов. Искаме да ви благословим и да ви насърчим по същия начин и вие да се радвате на това, което Господ е дал за нас, неговия син, за да живеем в свобода и да се радваме наистина на неговата любов. Амин. Да, бъдете благословени!